победа за Спартак. Как видяхте играта на отбора днес? Един приличен двубой от двата състава. Радвам се за такива мачове, защото момчета стъпват здраво, няма оплакване нито от един отбор, нито от другия отбор. Добре седяха и двата отбора. Гледам си предимно нашия отбор. На този етап съм доволен. Изиграхте два много силни мача срещу Марко и срещу Ботев. Какви са отзивите след този мач като цяло, оценката? Оценката ви за подготовката? Оценката за подготовката си проличи в първенството. Нашата цел е да играем добър футбол, да му да растат моите момчета нагоре. Гледате, че има 15-16 годишни в състава. За сега съм доволен. Търсят футбол, има леко израстване, но търса по-голямото. Разчитам и на тях, давам им път, да, трябва да се го използват. Кога е първия матч? Първия матч е на 7 март с Марица. Дерби. Много доволен съм от младия отбор на Брестник. То 70-та минута преди да направим смените, децата стояха много добре. Няма как да съм недоволен. Всеки печели от тези контроли, особено с такъв отбор като Спартак Пловдив, който се заява в две група. Вторник е ми с Марица. Надявам се децата да върват напред и само напред. Това е политиката на Брестник. Залагате, казахте, на млади играчи. Мислите ли за някакви трансфери от други отбори? Дай Боже, сме живи и здрави. Ще се труди много. И оттам нататък вече да се надяваме, че всеки стреми по пътя си. Успех!